всяка една мърсотия. Ако моя Бог е свят, ние се отричаме от мърсотията. Пророчески дом ще живее един свят живот, съобразен със святия. Днес отхвърнам всеки един компромис, всяка една нечистота, всичко това, което отделя дома ти от самия теб. Днес го изгонваме, днес го изпъщаме. Святост в дома ти, святост! О, святост тела, навладени, навладени! Имаме нужда да приличаме на теб! Святост! Святост в дома ти! Нека всеки компромис да си отиде, всяка гордост да отстъпи. Смирение! Пророчески дом ще живее в смирение, в единство, в сработване, в разбирателство. Хаоса си отива, бъркотията си отива. Идва реда на моя Бог. Приветствам реда ти. Аплодирам реда ти. Движи се. Движи се. Не се събранявай с програмите ни. Движи се. Имаме нужда от теб! Имаме нужда от теб! Не се съобразявай с нашите мнения! Не се съобразявай с нашите желания! Днес разбираме, че преди всичко искаш самите нас. И днес, Господи, правим жертва пред Теб. И ако наистина днес вярваш, че това е Твоето време да предадеш себе си, това е ултарът. Ела и дай себе си на Него. Ела и предай слабостите си на Него. Ще Ти служа без предразсъдъци. Ще Ти служа без въпроси. Ще Ти служа дори когато не те усещам. Ще Те следвам дори когато не те виждам. Ти си Бог свръхестествен. Време е да се движа свръхестествено. Гераба шарараба сае. Гераба шарараба сае. Предавам характера си. Предавам слабостите си. Предавам желанията си. Предавам човешката си воля и амбиции. Искам Те в живота си. Искам святостта Ти. Искам движението Ти. Без значение къде ще бъда. Без значение къде ще живея. Без значение колко финанси ще имам. Ти си по-важен за мен. Имам ли Теб наистина, имам всичко. Не ме интересува земното. Аз не съм от този свят. Аз идвам от небето. Човече, ти откъде идваш? Аз не съм от този свят. И ако вярваш за себе си, че Бог те е изпратил с мисия тук на земята, приоритетът ти не трябва да бъдат финансите, апартаментите, имотите. Приоритетът е самия Той.
няма да ти липсва.